Хриско рептила! Препоръчваме ви да си вземете пакетче с мокри кърпи, защото рептила, Хриско и Пацо легендата живее в пътката, Лелина! Здравейте! Ние сме Пацо легендата и... Днес ще говорим за малките псевдофеймъщета със самочувствие по-високо и от нас са сателитите, или с една дума, така наречените курви. Първото и най-важно нещо, когато забележите такъв индивид, е да се отдръпнете бавно и спокойно, докато дишането ви е умерено, защото има вероятност тези безмозъчни създания да ви скокнат на хуя и без предупреждение да започнат да ви го лижат. Опасността от този странен феномен най-често се наблюдава при 12 или 13 годишните момиченца, които виждат в 17 годишните батковци индивид, който се ебе напред. Разбира се, в това няма нищо лошо, особено ако искате да хванете 412 вида венерически болести и удар с филия от на Иванушка баща му. Като поощрение може да получите целувка от малкия му брат или филия с люти чушлета, големи колкото древните ви пишки. Нека продължим напред. Тези нищожни корвички с трицифрен брой харесвания във Фейсбук смятат за себе си все още десените и мустачета за известни, понеже малки долни чикиджи, като вас мастурбират до протъркване на хуя на техните изнежени и високомерни шибани снимки. В отношение с това да дам думата на моя рептилоиден приятел Хриско. Да, Хриско, имам едно малко, но изпратено от сърце послание към малките курвички. На майка ви путката, курви долни, да ви пресъхне трахеята от постоянното гълтане на циганска сперма, 5 негъра да ви изнасилват пред баща ви, докато е завързан и гледа как 2-метров негър с 30 сантова пишка прави синини на вашата куха глава. А сега, дами и господа, моя скъп приятел, рептила Хриско. Здравейте! Аз съм Хриско Рептила и днес ще ви запозная с всекидневният речник на малките момиченца, т.е. курвите. Най-често те употребяват мишка, буклук, не ставаш, педерас, гей, майка ти ще еба, макар че няма с какво да я ебат, защото не се знае дали кое е по-космато, путките им или мустака им. След това те използват думите като баща ти е педерас, на майка ти си най-гей и все такива неща. Според курвите не са съществували снимки, които са качени от тях, на които да са само попрашки и със сигурност не са се чукали с половината квартал, град, континент, щат. И да спра до тук, защото, както казахме по-рано, това съобщение е малко, но от сърце и ние не искаме да ви засегнем, макар са шибани долни курви на по 10, 12, 11 години. Да не забравяме и така наречените мъже на малките момиченца, малките утречета. Как да познаете дали подобен индивид стои на по-малко от 10 метра до вас? Ще разберете сега. Утречетата винаги разполагат с пила, бокс или палка, пинцета и телефон по-голям от дребните им кухи главички. На външен вид те са винаги облечени в сив или черен анцук на Адидас, оскубани вежди, а мустаците им най-често са по-поддържани дори от тези на кухите им приятелки. С такива форми на живот говориме аз и най-великият Пацо легендата. Благодаря ви от рептилските ни сърца, че изгубихте над 4 минути от безполезния ви живот. Гадни нещастници! Приятен ден! Ха-ха!